Hello there. Здравейте хора! Също аз ви казах за малко по-рано сета. Днес искам да поговоря за това каква глупост и мишлотина са органичните плодове. И как абсолютно не си заслужават реално погледнато, въпреки че аз го правя. И въпреки че органичните плодове се водят много по-добри за тебе, не толкова генномодифицирани и така нататък. Аз затова ги избирам по-скоро, защото не са генномодифицирани. Обаче, тъй като мене ме интересува здравословното хранене и особено както съм в Англия, като обърнеш и всякакви бели хора и си викаш, не искам я да ставам такъв. И почваш да избираш по-здравословни плодове или поне да ядеш по-малко пържено. Аз, например, не ям пържени картофи почти, нямам чипс, не пия газирано и всякакви такива тем подобни глупости. Обаче като цяло, когато се става да отиваш някъде и в Kaufland, тук в случая няма, но Tesco, Сейнсбъри или там където отивам, да си избирам плодове и зеленчуци, винаги избирам органичното. Преди една единствена причина и това е защото имат вкус. В смисъл, когато си купиш някакви други плодове, на които не пише органик или не се водят органични, буквално имат вкус на пластмаса. Или иначе случай ядеш краставица и се ядеш замразена риба. В смисъл, ужасно е. И това иска да кажа, че в смисъл, аз съм от тия хора, където много им показва това колко кила са. Мисля, не колко кила са, ами колко тежат, дали не изглеждат масивни, защото аз принципно харесвам дебели хора. Не, че им нещо против дебелите хора, не, че им някакви предразсъдъци, смисъл реално погледнато, аз си говоря с всеки с каквото и да било и няма да третирам някакво по-различно, защото е дебело. Обаче реално погледнато, ако това е избора на живота ти, ако можеш с диета или с повече тренировки да отслабнеш, що да не го направиш, но пък като се харесваш такъв какъвто си, смисъл. Ако ти харесва си цяло. Но както и да е. Иска да поговоря, защото иска да ви дам два примера за това колко са органични плодове тук. Сега ще анотираме на това клипче, или смисъл аз директно ще го сложа в това клипче. И ще се видим след малко. Записвам, чакай, дръж. Сега ще направим... Вижте сега колко са хубави тия домати. Да, аз се записвам, докато ще мяташ. Не, чакай да го покажем. Колко е страхотно. Дай записвам. Така, първи опит. Чакай. Чакай, че не те хващам от скопици. Значи, това е пот. Вярно е, че има мокет. Метър и 80. Пускам го от метър и 80. Така. Резултат. Перфектен домат. Мек ли от някоя страна? Не. Втори опит. Чакай, така, да. Това е стена, малко е силно. Той се отблъсна и се разцепи на едно, две места, три. Домата изглежда все толкова перфектен. Просто не ти потъва. И иска да кажа, че според мен, не знам, органичните плодове тук са много странни, защото купуваш си нещо, което между другото единственото хубаво нещо на органичните плодове в Англия, че имат вкус. И като си купиш нямаш чувство, че ядеш пластмаса. И се водят по-здравословни. И това са единствените плодове, които се развалят след определен период от време. На мен два пъти ми се случва да... Мисля, тази година трети. Просто е така, когато спирам декември месец да зарязвам някакви плодове или зеленчуци в хладилника, просто защото бързам винаги, както винаги багаж някакви глупости и винаги бързам да не си изпусна плака за манчеста. И всеки път ми се случва, че забравям някакви плодове в хладилника. И да, и от първия път помня, че си бях купил някакви моркови, които ги бях оставил ноември месец съм ги би оставил, началото на декември. Купил съм ги края на ноември, началото на декември и съм ги оставил в хладилника до февруари и те се развалиха март. Като не е като в България, както като си купиш едни моркови, те стават черни и тук се скапват. В смисъл, те стават водни и се разтичат буквално. Така се случи с един грейпфрут, защото аз ям плодове и всякакви тия работи, които, както казах, поне имат някакъв вкус и се водят органични, по-скъпи са, обаче си заслужават. И да, и вчера, ония ден, ще сложа някъде снимка, сигурно ето тук, на този грейпфрут, който се беше развалил абсолютно тотално.
да, беше се развалил миналата седмица или практически тази седмица се е развалил. При положение, че съм го купил ноември месец. Да, не знам това какво става. Тук всичко е генно модифицирано. Навсякъде имам чувство, че вече хората почва да се генно модифицират. Почва да се опасяват някакви хора. Аз за себе си имам клетки на риба, мога да пиша по това. И така. Но да, това е нещо, за което сравнително иска да кажем. Моите влогове винаги стават някакви мега дълги, което супер много ме дразни, защото аз не искам да говоря толкова дълго, искам да говоря по-кратко. Обаче, да, избирам органичното, просто защото чувствам, че е по-здравословно. Ако имах избора лично, сам бих си съдил плодове и зеленчуци, за да си ям и да знам откъде са дошли и какво е станало с тях. И така, дам зъб на всички, които го правят. И така, това е, искам да говоря за днеска. И ако имате някакви въпроси, какво ли още не, за органичните и защо вие бихте избрали, защо дете пържено, или защо не ядете органични зеленчуци, или защо са купувате зеленчуци от Kaufland, които са на намаление на 10 стотинки, ако могат да бъдат. Comment section below. Like me, share me и каквото друго искате да правите с мене. Make me famous, please. Share me, send me to your friends и каквото там още искате да правите с мене. И благодаря много, че гледахте. Goodbye, bye.